Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Minecraft Build Battle. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка и ако сте нов в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Също така може да използвате промокодът HEX19 за 10% отстъпка на EGRITOZONE.BG и промокодът HEX за отстъпки в DESTOP.BG. За жалост, след 5 часа и 4 минути стрим вчера, тока ми спря, което беше много кофти и нямаше как да довърша стрима. Днес обаче на стрима от 16.00 ще играем Ark. За хората, които не знаят, това е ето тази невероятна игра с динозаври, където може да си правите каквото пожелаете. А, още по-яката новина е, че аз ще я играя с ето това нещо. Вуаля! Точно така, ще играя Ark с виртуална реалност. Колко ли реално ще бъде? Не знам, не съм играл до сега, предстои да видим, но само знам, че ще бъде брутално. Линк към Facebook страница ми може да откриете долу в описанието, идвайте и да се забавляваме. А сега, приятно гледане. Оле, страх ме да видя темите. Извънземно, рицар, мужика, русалка и паяч. Русалка? Добре, русалка, ще я направим ли? Ми да. Що добре. Не? Аз си правя опашката, ти правиш тялото. Добре, дай да сложим миди, ако искаш на зомбите. О, да, стой да направим върху какво ще седна. Аз ще направя опашката. Чакай, виж, да направим опашката седно, да опишем смисъл. Чакай бе, трябва да е стъпила на нещо, някаква скала. А, на скалата, така ли ще правим? Е, да бе, опашката във водата й. Стой. А, вътре може да е кухо, няма нужда да го запълваме цялото. Тъй. Дай прави вече опашката там. Ей тук, може да я направим. Ей тук. Така. Давай. А, този блок не мога да го ползвам, стой. Вълна май ще трябва да правим. Не, вълна. Цимент. Чакай да видя с какви животни има да пусна във водата. Мога да пуснат делфини. Не ми дава. Да му се не види. Това ли ще бъде опашката? Да. Като пример я взимай, не е направено хората още. Да. А, нагоре тялото и какво? Така ли да го направя? До тук така. И нагоре човешко вече. Няма а, монстър е. Ми чакай да направим да се потапя хубаво, в смисъл. Тя е направена. Добре, перфектна опашка. Давай сега нагоре човешко. Ти не си ли виждал русалка? Ето до тук, така, чакай. Това ми е различно, че това малко е така. И сега почваш човешко тяло, човешко кожа. Да. Да. Проблема е, че малко странно ще е завъртяно тялото, ама нищо, стой. Мисля да изложи малко водораски после. Да, стой. Аз ще направя титулите. Чакай. Ето и едната ръка. Секунда. Това е главата. За гърдия и така ще направим. Какво каза да използваме? Мидия, то няма миди по принцип, ама. Мисля, че червеното най-добре ще пасне. Опа. Ей така. Не. Ами? Е така може би. Не, така на нищо не прилича. Ти нормален ли си? Да, просто съм беше. Какво може да използваме като въже? Ох. Аз ще направя косата също да влиза в водата. Добре, знаеш ли какво? Това трябва да го променим обаче малко. Така. Да гледа на тази страна. Добре, единствено не знам как ще ти направим банския. Може би по този начин. Може да си е количка. Това е отвратително, какво е това? Това е тази черта. Еми, бански е това, брат. Откъде я знам какво е? Не изглежда добре. Какво да направя? Стой. Да хубав. Така. Колко хубав да го направя, бе. Направи косата по-хубава, че това, в смисъл, лицето по-хубава, че това стои.
Не, аз не мога да и направя бански обаче, трябва ти да помогнеш. Стой, в ръката какво да и направя? А монстре? Стой. Ето така става, виж. Виж така? Аз си направи опашката по-хубава. Опашката по-хубава. Ето така опашката е добре. Не, това нагоре не трябва. Можем да и направим меч в ръката или по-добре не? Корона не, искаш и върху главата, корона. Може да. Чакай. Можем да и добавим... А, не прекалявай, не прекалявай. Виж, такива точки да и добавя ли? Като люспи. Не стой. Кажи бързо! Не мога да ти кажа, не знам. Не виждам се какви... Служи малко по плашката само. Чакай, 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 не, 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 сетих се нещо по... много по-яко. Ти използваш сиво, може да използвам и зелено. Виж, така добре ли е? Не мога стой. Брат, как не можеш? Без по-опашката. Виж, 30 секунди! Ми ти не можеш да прецениш сам. Добре, служи по-върха на опашка. Чакай, по-опашката е такива ще нареда. Така. Брат, това става изумително. Еми, по принцип да. И очите и гледат към водораслото, което държи. Ами да видим останалите какво са направили. Първото ще е най-грозното. Ихи! Тялото е малко отвратително, ако питаш мен. Е, второто е най-грозното, извиня. Така, това е абсолютно нищо. Е имаме е... шансове, това е най-важното. Не. Какъв е този блок? Какъв е този блок? Блока, блока е готин, блок. Обаче е направено отвратително. Тази ка? Става. Тази се едно са и отрязали. Обеците са и готини обаче. Огнена русалка. Не, тук дори нямаме русалка. Има, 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 виж. Това са, трябва да са и... Джукяна, това... Майко, тя е плешива отгоре! Има плешиви петна! Леле боже! Не, не, не. Е, брат, нашата е нашата. Ох. Нашата ме кефи супер много. Да видим хората как ще го сотим. Имаме едно легендари. Имаме... нищо. Буквално а, нищо нямахме май. Погледни го това. Русалка с рибки около нея. Да, това много ми се лаги. Русалка с двузъбец. Не тризъбец, двузъбец. Да, двузъбец. Обаче прича на стар мъж. Ооо, е... Абе защо и правите така бузите, смисъл това отвратително прича на куче. Това мяза на скарида, брат. О, риба клоун и... Тази е болната анорексия ми се струва. Втори сме! Да му се не види! Как това спечели? То това прилича на лъв в лицето, вижте го сгрива! Ужас! Незаслужено второ място. Iron Man, наре да направим Iron Man. А, не, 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 не. Ма те ще го слот за Iron Man, ето супер вотват го. Чикен. Чикън. Чикън ли ти го искаш да направим, той е лесен. Айде. Брат, напри ми тялото, искам аз да направя главата. Чакай, защо като кокошка? Той имаше панталони. Ще му направим панталонки, бе, споко. Ти го разкрачил на 200 метра! Ей, готово, виж колко е лесно, гледай се, оп. Оп. Няма го вече. Не е разкачването. Защо има само един вид зелено? Или? А, ето го другото. Добре, аз му започвам... Аз му започвам горницата. Не, аз му започвам горницата. Къс панталон. Го направи. Ти си го прави. Стой. Ето го прави. Да направи къс панталон. Не знам, прави каквото искаш. Так, ръката трябва да съм оранжев. Стой. Ще използвам сняг. Чакай да взема ясно, че ползваш сняг.
Ще опитам да копирам от другата страна, какво правиш? Правя му палец. Не го копири, стой, имам съвсем друга идея за тука. Ето виж, тук имам по-добра една идея, така едно черно. Това черното е отвратително. Това обаче ще го сложа по-напред, ето така. Удебелира даже като всъщност, от другата страна. Ето така е достатъчно. Добре, сега главата вече трябва да му я направя огромна. Мисля да му сложи малко оранжево по пръстите, все пак е такова. Добре. Стой са. Имаме 4 минути, окей, ще стигнам. Отзаде да направи и назаде главата. Чакай. Защо нямаме център? Брат, много обичам като го направиш без да има център. Направо ми е любимо. Чакай бе, има център. Няма център. Е, два бокше. Не, няма, защото аз го щупих, затова има център. Какво щупи? Врата! Ще му е малко по-крив, ама нищо. Виж, Васе, виж! Брат, спри! Еми хубаво, няма център. Така ще го. Виж го, че има център в момента. Какво говориш, няма център. Два блока център има, да. Да, два блока център. Колко искаш център, бе? Един! Един! Центъра е един! Ще видиш, ще стане ето. Да, ще има място, но ще бъде по-кофти. Не, няма да е по-кофти, много по-яко е. Вдигай отзад, вдигай отзад. Вдигам отзад. Главата ми трябва по-голяма. Още един блок настрани. Леле, правиш проблеми за нещо, което е даже по-. Чакай, горе ще му направя прическата, ако си я спомням как беше. Нещо такова ли му беше прическата? Не знам. Чакай! Ти му почна на криво лицето. Очите. Не съм ги почнал на криво. Просто главата не ми стига! Оголеми! Стига ти! Не ми стига! Помогни бързо! Като ти казвам, че не ми стига, не ми стига! Не, ти просто не мога го направиш, ама ти си. Така? Оп! Чакай, ще го направя да си подсвирпа нещо. Какво да подсвирка, бе? Само нота от устата да излиза. Главата му изобщо не е така. Помогни бързо, помогни! Вдигни му главата! Три секунди. Служи му кафяви вежди. Чакай. Ще отзад го оправя. Ето става. Може би направим някаква изиска на веждите. Не, това черното ще го махна, или? Няма време. Не, нота е това. Дали ще хората ще го разпознаят, не знам. Ох, кокошка. Майка кокошка. С армия от изтребители кокошки, въй! Я да видим. Имаме good, legendary. Good. И това е. Тука имаме кокошка. Голяма кокошка. Не, това го печели. О! Кокошка, която мъти яйца. Добра идея. Това е прекопирана кокошка, буквално. Кокошка, която яде. Тази е безврата кокошка. Има някакъв проблем явно. Кевиме, как всички са копирали обикновената кокошка? Въй!
Това е, това е като тил от игрите. Опасявам се, че нашата няма да спечели. И ще щупя нещо. Ох, вече се стресирам. Не, това е ужасно. Удри! 127 точки, добре! Добре! Само не знам, що си направил пръстите, се едно са отцапани с нещо, ама нищо. Ами, за жалост, нашата русалка не успя да спечели, но пък Chicken Little направо ги разби. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!